За всички родители, които си мислят, че децата им са в безопасност. Има много фактори, които повлияват на това човек да развие зависимост. Не е само дали ще има генетична предиспозиция или само защото приятелите му употребяват. Обикновено е комплекс от много фактори. Съвкупността от тези фактори води до това не просто да опита, а да тръгне по този път. Логичните промени, които се случват, толеранса, който се покачва с време, изобщо невъзможността да се овладее положението, но един от тези фактори е личността и нейните характеристики, които създават уязвимост човек да развие зависимост. Точно периода на развитие на личността е юношество. И не става въпрос до възпитание, колкото до доминиращите модели на приятелите и на връстниците, изместили ролята на родителя. В момента всички психолози говорят за това как родителя трябва да има близка връзка с детето си, за да не му се налага детето да се отчуждава. Взето на всеки